Здравейте, вие сте стабилната емисия новини. Аз съм Тони Енчев. Започваме с водещата новина. Сигнал за бомба в ректората на Софийския университет. По темата включваме Иван Иванов, който ще ни разкаже повече. Към теб, Иване. Здравейте! Намираме се пред Софийския университет, където днес тук в 8 часа сутринта е бил получен сигнал за бомба. От прес-центъра на университета съобщават, че властите са били уведомени и нужните мерки са били взети. Все пак нито един студент не е бил уведомен, не са били евакуирани, нито лекциите са били прекъснати. Какво имаха да кажат студенти и преподаватели по случая? Вижте. Разбрахме, бяхме с колеги студенти в мазето на университета. Те казаха, че има бомба. Естествено, първо лек смут след залата, но като премислихме, решихме да останем. Още повече в мазето бомбоубежище, така че решихме, че няма опасност от една страна. От друга в момента е сесия за задошниците и най-вероятно на някой не му се ходило на изпит. Сутринта сестра ми се обади и ми каза: знаеш ли, че в Софийски има бомба, няма да ходиш днес? И аз си казах: добре, не ме занимавай. Сега съм пак към тази камера. Хората не са станали все още. То няма кой да е разбрал деца вика, докато реагират, докато се събудят, хората си пият кафето, то в университета не е имало хора. Да, отделно, че е очевидна бутафория. Да, знам, разбрах днеска. По-рано, но все пак дойдох. Притеснен ли си за безопасността си? Не бих казал. В повечето случаи смятаме, че това са измамни сигнали, така, лъжливи и може би точно не искат да създаваме паника излишна. Опасността за студентите изглежда, че е преминала, както и за преподавателите, така че ще следим темата в развитие. Обратно към вас. Благодарим ти. Както сами разбрахте, няма реална опасност, така че така се разделяме. За още новини следете нашия сайт. Останете с нас.